Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Animal Shelter Simulator. Играта, в която се грижим за различни животни и на по-късен етап им намираме стопани. Разбира се, това най-вероятно ще бъде и последният епизод на играта за малко по-дълъг период от време, тъй като трябва да чакаме да излезе цялата игра. А понеже вие пожелахте да направя и частта с котката и поради тази причина съм тук. Като разбира се, ако желаете да снимна цялата игра, когато излезе, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега да започваме котешката част. Така, да видим. Мац. Ай, ама тя спи или не спи? Що си забила глава в земята, бе? Алеле. Ще я потупа малко. Пляс. Пау! Ай, той май има бълха! Или кърлеш! Олеле! Олеле, ще умреш! Ама, гледа как се къпе тука пред мен. Чай те взема. Леле! Какъв гаден кърлеш! Бързо към клиниката! Трябва да те излекуваме! Спокойно, сега ще взема едни клещи и ще го махна. Слагаме те и тука на операционната. Така. Еми, за жалост няма да бъде с чук. Аз ще бъде с пинсета. О, трябва по-здам боцим и инжекция. Капки в очите. Малко мехлемче. Малко да го обръснем. Ех, трябва и лепенка да му слагам. Бре. Добре, определено май за котката ще бъде по-интересно. Ела сега тука. Е, оп. Аз сега ти го върна обратно, мога ли? Къде да го фърля? Аха, тук отново. Но зато той ще вземе да избяга и пак ще влезе в някоя котка. Така. Капки за очи нямаме ли? А, ето ги. Ела тука. Не ми позволява. Ами това ще стане явно след като върна котката в клетката, защото туториала ми така казва. Така го казах. 10/10. Аз съм тук. Стой вътре. Сега ще ме накарат да поръчам храна и вода. Разбира се. Аз мога пак от клиниката да го направя. Та иначе... Ето ги капките за очи, ето ги превръзките, тук имаме и машинка. Доста добре. Така... Еми... Тя кучешката и котешката храна е най-съща. Добавяме и поръчваме. $215, майко мила! Това да не е златна храна! Откъде ще тя я доставят? Оттам чувам нещо. А то беше с дрон. Аз се чудех в коя игра беше с дрон. Така. Добре, храната е тук. Да вземем този кашон и да влизаме вътре. Коте! Как ще те кръстим тебе? Марко. Мисля, че е най-подходящото име. Оле-ле, ударихте малко. Когато има кокълче на котешка чиника. Вау. Ставай да ядеш, Марко. Не ми мялка, я ставай да ядеш, ти казах. Че сега ще полия с тази туба и ще удавя. Айде. И после ще чакам да гледам дали си изакал. А така, папай. Голям да пораснеш. Мау, и ама ти половината храна изкара отвън, бе. И водата по същия начин. Въй, аз с краката, ако вляза в тази купичка, няма да плискам толкова. Марко! Седеш, бой. Оу, дароха ми лазер. Айде, пий, ще секна. Така, чай малко да те потупам по този тумбак сега да ти улекне. Ела сега с мене.
те хвърля нагоре, имаш 9 живота, нали? Ей, не мога да те хвърля нагоре. Гайса. Марко, искам да хванеш този лазер. Виж там. Виж. Чакаме, преди това дали не трябва да ти кажа да играем. Да, преди това трябва да ти кажем. Аре, Марко! Стой са! Оп, оп! Леле! Майко! Уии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 иii Леле, завидно се свят на горкота кота. Леле майко! Не ме ми се зависи аз вече. Дави на оградата, искам да се качиш горе. Скачай! Ти си супермен. Арде! Ти га си мялкал. Ама насам. Можеш да си влезеш клетката така, ако ти кажа. Айде, вътре! А така измамих те! Сега си затворник! Хи-хи-хи-хи-хи-хи. Няма да си играеш повече с мене. Пази към себе, Марко, стой са тука. Ела да пробвам, що ми избяга, бе? Искам преди да те дам на новите собственици да пробвам да ти сложа капки случайно. Дано играта ми позволи. Ела са, не ми дава. Нищо, аз се направя, ти слагам капки. Отвори широко очи. Стига си мърдал. Абе, капнах ти в ушето, бе. Стой, бе, Марко, бе. А така. Люп. Ай сега те постригнем. Е, Марко е нов. Няма да те превръзвам, но... Мога да те пусна в кофата, докато чакаш. Той са. Ще поръчам една камера, че трябва да ти пусна снимка в Тиндера. Да видим с колко други котани можеш да се мачнеш. Ай, отворим вратата. Ех, има толкова много интересни неща за котките. А като знам, че има и май други видове животни, ще бъде още по-яко. Дрона някъде ми достави. Абе, защо ми оставяш кашона пред кучешката колиба? Айде, взем камерата. Айде сега да му направим един прекрасен Tinder профил на нашия котак. Къде е той, бе, Марко? Абе, кот е мръсно. Що си избягал от клетката? Излезе вътре. Играта ми иска да си тука. Или пък не иска да си тук. Откъде разнам какво иска? Така. Стой са. Тебе ще те снимам на хубаво място. Ей тъй. Или знаеш какво? Ще ти направим профил, все носи чистач. Гляй са. Марко, искам да застанеш тук. Ето така. Стой! Стой мирен! Не мърдай! Така, надявам се да си готов. Марко! Все едно си умря от работа. Чудесно. Невероятно. Мисля, че стана топ снимка. Нека я вземем и да отидем да я сканираме. Така, Марко, бъди готов. Искам да се изкъпеш с лапичките хубаво, ако трябва и в... В чиниката се цупни. Опа, чакайте. Към офиса сме този път. Са го направили да се заобикаля по възможно най-дългия път. Опаля, готови сме. Де беше сега Тиндъра? Оу. Тук има кучета. Но не ми дава да ги взема. 3 кучета има. Жалко. Така. Ето е моята котка, която по принцип се казва Кити, ама няма значение. За нас е Марко. Така, трябва да му качим котката, погледнете го. Топ жребец. Чистач от висша класа. Тук малко се изтяга, защото е изморен от работа. Търси му жена на средна възраст. Да знае как да се грижи за един истински мъж, който работи до късно. И едва изкара пари да си купи котъчка храна за деня. Така. Разбира се, веднага му намерихме. Иска да не бъде агресивно. Еми, Марко понякога е малко откачен. Като прекали с храната. Ще отговорим, че това е котето за нея. Така, еми, Марко. Бъди готов, не искам да ме разочароваш. Гледайте го, той нашия тръгнал в калта да си играе. Аз му викам, стой си в клетката, той в калта. Ало! Да те изкъпам тука. 3, 2, 1, плюп.
А така. Чакайте поля малко из тубата. Стой там. Стой там. Стой, стой, стой. Стой, бе! Как мръдна мазно. Чай пак да те пуста. Люп. Ай, готови сме. Айде те пляста два пъти за късмета, а така. И... трябва да си кажем чао, Марко, за жалост. Виж, новите собственици те чакат. Даже ще те сложат в клетка, браво. Браво, емала. Затова ли ти дам, Марко? Ти му отказа, няма да ти дам, Марко. Остава си при мене. Прави се, че не си я видял. Правим се, че не сме я видяли. Връщаме се в офиса. Марко, къде да те скрия? Ето, стой. Зад кашоните. Ей, не мога да те пусна. Деливари, не мога да те вкарам в кашона. Ай, тук отзад. Марко, Марко, що не ми дава да те оставя, бе? Май ти е писано да те изпратя. В тази клетка, не мога да те вкарам. Ще те сложа в саксията да бъдеш... трофей! Базикам се, Марко. За жалост трябва да те изпратя, колкото и неприятно да ми бъде. Опитах се да те прикрия. Но не ми се получи. С Бога, Марко. Лек път. А, интересно как първо се затвори вратата и после клетката. Чао, Марко. Еми, за жалост, той беше котешката част. Сигурен съм, че ще се забавляваме адски много с тази игра, ако излезе цялата версия. Затова стискам палци, възможно най-скоро да я пуснат. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още на тази игра, когато излезе цялата версия. Надявам се някога. Ударете тежко лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И разбира се, може да напишете нещо в коментарите за епизода. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.